История. Трябва да уча. Обожавам тази песен. Мико, мислех, че ще пишеш доклад по история. Да не те пуснаха по-рано. Сама се пуснах. Учителят идва и явно е недоволен. Настъпи гъста! Мико! Трансформърс. Сценарист Никол Дъбък. Режисьор Шонт Нигогосян. Мико, аз съм твой пазител, а не средство за бягство. Не бива да бягаш от училище. Ами ако родителите ти разберат? Те живеят в Токио, забрави ли? А за настойниците ми не се тревожи. Мисля, че ги плаша. Чуй ме, ако не завършиш гимназия, няма да може да идеш в как се наричаше? Кажи ми, как се наричаше? Колеж? Говориш като родителите ми. Те не са ли японци? Може и да говорят друг език, но казват едни и същи неща. Защото ти мислим доброто. А това означава, че искаме да отидеш в колеж, а не в затвор. Опа! Какво си надробила? Виж, Мико, преди да стана воен бях работник, строител. Мога да градя и да разрушавам. Само това. Обожавам да чупя разни неща. Искам да стана като теб, Бълк. Но защо, когато можеш да станеш лекар, като Рачет? Засичам нов източник на енергон. В страна, наречена Гърция. В древен град, мисля, исторически център. Древна Гърция, а? Екскурзия. Крайно време беше нокаут. Не обичам, когато ме карат да чакам. Пътуването бе дълго, стар скрим. Още вадя боболечки от радиаторната си решетка. Да, вярно, че и ти беше от онези... Я повтори. Не разбирам защо уважаващ себе си Десептикон би избрал автомобил за свой транспортен режим, когато може да лети. Харесва ми как изглеждам с радиални гуми. Разбрах, че лорд Мегатрон се нуждае от лабораторен помощник. Може и така да се каже. Вау. Пристигнахме. Супер! Какво ще правим в Гръковил? Аз ще търся енергон, а ти ще си пишеш доклада по история. Подиграваш ли ми се, Бълкхед? Не е смешно. Сигналът е силен. Извършват се разкопки. Познах по машините. Според скенера ми хората са разкрили енергонна жила, без дори да забележат. Това е от Кибертрон. За жалост, бившия ни господар Мегатрон е в това състояние от известно време. Но гласувахме и решихме, че само експерт може да го изправи на крака отново.
Работил съм над много десептикони, Старскрим, но съм по-добър в чупенето, а не в поправката им. Щеше да е добре и помощникът ми да е тук. Повиках и двама ви. Къде е той? Когато ни повика, разследвахме нов източник на енергон. Брейкдаун ще дойде, когато приключи. Защо древните гърци са нарисували уред за събиране на енергон? Знаеш какво е кръглото нещо? По-умен си, отколкото показваш. Но е по-глупав, отколкото изглежда. Брейкдаун. Липсвах ли ти? Колкото ръжда по шасито ми. Познаваш ли го? Имаме общи спомени. А ти имаш домашен любимец. Донася ли ти разни неща? Дръж! Мико, залегни! Опа! Дано красивата рисунка не е била твърде важна. Казах ти, че съм добър в чупенето. Пазя ти гърба, Бълк. Имам снимка на рисунката. Това наистина е уред за събиране на енергон. Мощен инструмент, създаден от древните, за извличане на суров енергон от всякакви източници. Гръцките богове са познавали автоботите? Не. Древните често са използвали изкуството от този период, за да изпращат скрити съобщения. Фреската изглежда оказва къде се намира уредът за събиране, който е скрит някъде на тази планета. Оптимус, ако уредът извлича енергон от всичко, а в вас тече енергон, В ръцете на десептиконите той би бил опустошително оръжие. Видя ли? Това, че разруши рисунката, бе гениално. Мико има право. Как десептиконите ще открият уреда без фреската? Чрез високоскоростен интернет. Ако пуснете търсене на гръцки бог и златна сфера, излиза това. Намира се в музей. Това ли е истинският уред? Свържете се с агент Фауър. Свързахте се с специален агент Уилям Фаулър. В момента съм на тренировъчна мисия и ще бъда зает до вторник. мразя да говоря с машини. Без помощта на агент Фауър ще трябва да конфискуваме уреда сами. Да конфискуваме, т.е. да го откраднем от музея? Това звучи незаконно. Не искам да нарушавам човешките закони, но щом десептиконите научат къде е уредът, няма да се поколебаят да използват всички средства, за да го вземат. Трябва да действаме незабележимо. Не се обиждай, Оптимус, но незабележимо изобщо не пасва на гигантски роботи. Музеите са общодостъпни, имат охрана и видеонаблюдение. Това не е проблем. Ние сме достатъчно малки, за да се промъкнем, а и не сме правителствена тайна. Мико, не мисля, че е разумно, но може би е най-удачният вариант, Бълкхед. С дебатите си само даваме повече време на десептиконите. Определено това търсим. Боя се, че лечението на Мегатрон ще трябва да почака. Време е за жътва. Автоботи, потвърдете позициите си. Запад чисто. Покривам южната страна. Отваряйте си очите. Джак, Мико, Рафаел, ще ви виждам постоянно. Вземете ли уреда, ще се свържа с Рачет, за да ви върне в базата. Тъй като няма да влезете през входната врата за посетители, няма да ви се наложи да обезвреждате алармата. Но гледайте да не попаднете на охраната.
Хубави джанти. 24 цола. Явно си тежкотоварен. Също като приятеля ми. Десептикони. Хванаха Оптимас. Какво? Време е да изчезваме, момчета. Как сте? По-добре елате с мен, госпожице. Лошо. Арси! Това е Саундуейв. Добре си поиграхме. Десептиконите взеха уреда. А охраната хвана Мико. Какво? Отивам за нея. Бълкхед. Мико може да е арестувана, но поне е в безопасност. Виж, хлапе, ако това е някаква шега, трябва да знаеш, че полицията идва насам. Ще бъде много по-добре за теб, ако ми разкажеш какво стана със сферата. Правех проучване за доклада си по история. Просто изгубих представа за времето и останах заключена в музея. На каква тема е докладът ти? Искам да знам. Ами... По всяка вероятност, Старскрим ще използва сферата, за да събере възможно повече енергон по най-бързия начин. От иначе недостъпните залежи на планетата. Действайте изключително внимателно. Старскрим няма да се поколебае да използва уреда срещу всеки от нас. Бълкхед, ти най-добре остани тук. Няма ли да измъкна Мико от музея? Не, ще помагаш на Рачет. Може да си пазител на Мико, но в момента й е нужна помощ от човек. Агент Фауър е най-подходящ за целта. Свързахте се с специален агент Уилям Фаулър. В момента съм на тренировъчна мисия и ще бъда заед до вторник. Все още не отговаря. Сигурно се излежава край някой басейн. Бълкхед, това ми трябваше. Можем да освободим Мико, ако успеем да върнем сферата в музея. За да могат десептиконите отново да я откраднат ли? Колко съм тъп. Но как ще помогнем на Мико? Като върнем в музея копия на сферата. Направата на което щеше да стане доста по-бързо, ако Бълкхед не беше потрошил оксижена ми.
Така или иначе, вече сме крадци. Защо да не станем и фалшификатори? Иска ми се да не бях взимал Мико. На разкопките открихме не само рисунката на сферата. Моля? Старскрин не е глупав. Независимо с какъв инструмент разполага, той ще предпочете лесния начин. Защо да местим планини, щом имаме енергон тук, който само чака да го вземем? Благодарение на този дар от древните автоботи. Всъщност, командир Старскрин, това е дар от мен и Брейкдаун. Толкова много енергон в такъв малък съд. Древните автоботи са знаели доста хитрини, лорд Старскрин. Скрап. Сега се връщаме. Големичък си и може да отнеме повечко. Почакай, какво правиш? Онова, в което съм най-добър. Да чупя! Просеше си наказанието. Ще се бием ли? Не, тръгвай. Здравейте. На това се базира принципът Deus Ex Machina. Буквално богът от машината. Той е част от древногръцката драматургия, когато от нищото се появява някой и оправя нещата. Така ли, млада госпожице? Убеден съм, че полицията ще иска да изслуша доклада ви по история. Специален агент Уилям Фаулър. Откраднатото имущество бе намерено и върнато на музея. Момичето идва с мен. Изпуснала си телефона си. Открий го на пода, точно до доклада ти по история. Върви. Точно на време, Бълк. Знанията ми по история тъкмо се изчерпваха. Не предполагах, че знам толкова много. Изглежда си по-умна, отколкото показваш. Само под напрежение. Аз също. Нямам търпение да напиша доклада си. Ще бъде за взаимодействието на автоботите с древните цивилизации.
Не съм много убеден, че това ще ти помогне за колежа, Мико. Ролите озвучиха артистите Радосвета Василева, Даниела Йорданова, Здравко Методиев, Светломир Радев, Христо Бонин. Преводач Иво Иванов. Тон режисьор Наталия Антонова. Режисьор на дублажа Габриела Жекова.